Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажем някои от най-удивителните факти за животните, които ще ви накарат да ахнете. Готови ли сте да се впуснете в това пътешествие? Ако сте готови, не забравяйте да се абонирате за още забавни приключения и да харесвате нашите видеа. Хайде да започваме! Светът на животните ни очаква. Знаете ли, че пингвините предлагат камъче на партньора си като подарък за сватба? Слоновете могат да използват хобота си като сламка за пиене на вода. Пеперудите вкусват цветята с краката си. А знаете ли, че кравите имат най-добри приятели? А ето още един интересен факт. Мравките могат да вдигат 50 пъти собственото си тегло. Коалите спят до 20 часа на ден. Китовете пеят песни, които могат да се чуят чак на километри разстояние. Сигурен съм, че не знаехте, че слоновете не могат да скачат. А знаехте ли, че прасето не може да погледне нагоре? Земните червеи имат 5 сърца. А знаехте ли, че най-тежкият слон е бил цели 12 тона? Толкова колкото 2 автобуса. Делфините спят с едно отворено око. Така са готови да плуват, ако има опасност. Дивата гъска лети най-високо, цели 9500 метра. Това е почти височината, на която летят самолетите. А знаехте ли, кое е най-голямото животно на Земята? Това е синият кит. Бълхите скачат 18 000 пъти от височината си. Това е като да имаш супергеройски сили. Невероятно, нали? А знаехте ли, че врабчетата не могат да ходят? Те само скачат. Еха, това бяха най-интересните тайни от света на животните. Надявам се, че ви е било интересно. Не забравяйте да се абонирате за канала ни за още забавни приключения. А сега е ред на класическото мини диско. Ставайте да танцуваме! Благодаря, че бяхте с нас. До нови срещи, всезнайковци. Чао!